Твой ден продължава, уважаеми зрители. Поглеждаме към кулоарите на парламента, преди да стартираме политическите ни разговори от там. Има изявление на Делян Пеевски, лидер на Движението за права и свободи в Народното събрание, на парламентарната група. Той говорил пред колегите. Заедно с него изявление по различни теми, свързани и с съдебната реформа, с избора на нов главен прокурор. Изявления са направили бившият правосъден министър Надежда Йорданова и Елена Бориславова от Продължаваме промяната на Демократична България. Да чуем всички тези изявления и влизаме в разговор тук в студиото. Ние от Продължаваме промяната Демократична България сме внесли законопроект още на 1 август тази година, с който се казва, че Висш съдебен съвет с изтекъл мандат не може да избира нито главен прокурор, нито председател на Върховния административен съд, нито председател на Върховния касационен съд. Нека да наположим всички усилия, демократичната отчетност и доверие в институциите най-сетне да бъде установена. Цветан Василев потвърждава за наличието на над 500 милиона половин, над 500 милиона лева, които са несъбрани кредити от фирми, свързани с Делян Пеевски. Както казах, не съм могла да се запозная с съдържанието, но поемаме ангажимент към вас в рамките на днешния ден да изпратим допълнителна информация, за да може и гражданите да имат пълна прозрачност във всяка информация, която сме получили. Надявам се да има достатъчно данни, така че прокуратурата да не може да продължи да затваря очите си пред данни за извършени престъпления, включително в политически лица. За това, за което се говори, ще представя веднага доказателство, че от нито една банка нямам дългове към банки. Една стотинка не дължа на банки. И това са лъжи. Това е пропагандата на Москва. Тя не съществува. Нито фирми с мене, който успее да извади моя фирма или мой дълга банка, веднага ще кажа, ще си дам имунитета. Но това никой не може да го направи. Колкото и да им е мъчно, никой не може да извади нищо за Пеевски. Нищо, колеги. Днес отказваме да приемаме престъпното решение на ЦИК. И какво ще направите? Нека да видим те какво ще направят. Ако те ви заличат регистрацията, нека да изчакаме. В съда, така ли? Ние спазваме закона. Нека изчакаме решението. За мен е ЦИК е опорочен. Нали? Вижда се, че работи за дерибейте и за чужди интереси. Не български за мене, но нека да изчакаме и днешния ден. След малко, уважаеми зрители, по всичко това, което чухме, първо от Надежда Йорданова и Елена Бориславова, за изтеклия мандат на Висшия съдебен съвет, което стопира избора на другите, те има големи в съдебната система, призив за това да се свърши тази работа, за сигнала и така твърденията на Цветан Василев за над 500 милиона лева дадени заеми на фирми, свързани с Пеевски, необезпечени като кредити, отговора на Пеевски за това, че било лъжи, можел да декларира всичко, да се намери човек, който да извади една фирма, един кредит, който е свързан с него и не е обезпечен. За всички тези въпроси в конкретика влизаме в политическите разговори след малко. Изброих ви, очакваме Станислав Балабанов от Има такъв народ, Мартин Димитров от Продължаваме промяната Демократична България, Румен Христов от ГЕРБ СДС. Но преди това поглеждаме към така нареченото и от Пеевски престъпно решение на Централната избирателна комисия. Вчера Централната избирателна комисия взе решение по казуса с регистрацията на ДПС. Партията е регистрирана като партньор в две коалиции, което според изборния кодекс е недопустимо. Коалицията около Делян Пеевски, Движение за права и свободи, Ново начало и коалицията около Ахмед Доган, Демокрация, права и свободи, ДПС, имат срок до 17 часа в събота да докажат, че партия ДПС не е част от състава им. В противен случай може да получат отказ за регистрация в предстоящия вод. От двете коалиции се изисква да представят и актуална банкова сметка. Решението беше гласувано от 14 членове на комисията. 11 бяха за изпращане на тези указания, а 3 против. Сега по темата включваме заместник-председателят на Обществения съвет към ЦИК Стефан Манов, който е на пряката ни линия. Здравейте, господин Манов. Добро утро на вас и на зрителите на Нова Нюс. Сега, юридически казус в голяма степен. Нищихме през последните дни с конституционалисти, с юристи и изобщо дискусията за това престъпно ли е, не е ли престъпно, цитирам Пеевски, това решение, защото той отстоява тази теза. Не
знам дали има някакъв ефект и резултат на практика до момента или ще се стигне неминуемо до съдебна фаза. Какво виждате вие в този казус и тези нови указания, новата стъпка на ЦИК с новото условие до 17 часа в събота двете фракции на ДПС да докажат, че ДПС като политически субект не участва в тези две така представени коалиции на двете фракции на движението? Как се доказва това нещо? Какво разбирате вие? Вижте, ситуацията се заплита по начин, по който единствено българската ЦИК е способна да го направи. Казвам го с ирония, но и с тъга. Защото Централната избирателна комисия всъщност има един такъв лош маниер на работа, който е да прехвърля топката другим. Вместо да реши въпроса по същество и да разгледа заявленията, тя взе едно решение, което вижте, какво казва това решение. Ако го прочетем така с леко отдръпване, по същество това решение казва, една политическа партия няма право да участва в изборите. Аз в така, тази история на ЦИК, която познаваме, не съм виждал подобно бягане от отговорност. Няма как да кажете на една политическа партия, изтеглете се от всичко, което сте заявили, т.е. не участвайте в изборите. Разглеждам го не от политическа гледна точка, а от административно-изборна гледна точка. Това е един абсурд. Впрочем, Централната избирателна комисия продължи с нощи до късна доба по стартер тип да създава допълнителни решения абсурдни в тази връзка. Знаете, има нови частични местни избори на 20 октомври. Вкарани са заявления от ДПС Пеевски за заличаване на регистрация на ДПС Чакъров, които искания бяха отхвърлени, но с постановен отказ в хипотеза на непостигнато мнозинство от 2/3. По същия начин беше отказана регистрация на БСП Зафиров с нощи. Тоест, в момента имаме още 4 решения от снощи, които са в, така да се каже, ситуация на потенциално обжалване пред Върховния административен съд. Аз съм изключително притеснен. В момента влиза изборния процес в един тунел от безкрайни обжалвания, които ще настъпят. Днес ЦИК трябва да приеме решение за назначаване на РИК. Нали си давате сметка, че ще има същия блокаж, не постигнат и мнозинства от 2/3. Тези решения отхвърлителни също са обжалваеми пред вас. Тоест ЦИК в момента казва, вижте какво, ние не можем да вземем решение и прехвърляме всичко на Върховния административен съд. Добре, връщам ви обаче на Движението за права и свободи с тези две фракции и всичко това, което се разрази, за да стигнем до опит на две регистрации на два политически отделни субекта като коалиции. Възможно ли е според вас и допускате ли хипотезата като сценарий да се стигне до съдебна фаза? Между другото, юристи прогнозират това, че неминуемо ще се стигне до съд. Обаче тук аз да добавя, съда, макар и в ускорени срокове, защото знаем, че би следвало да се произнася в ускорени срокове с оглед изборите, да просрочи по някакъв начин това си произнасяне и една от двете формации или двете да не могат да се явят на избори, или това е нещо невъзможно и нереалистично като сценарий? Знаете, че прозореца на регистрация на партии и коалиции е до 11 септември. Днес сме 5 септември. Съдът има така 3-дневен срок за произнасяне. В 3-дневен е и срокът за обжалване. За момента няма данни да е внесена жалба, но се мерна с нощи в някои медии намек, че ще бъдат обжалвано. Обърнете внимание, това решение, с което вие отворихте разговора ни, то е протоколно решение, което иска от два субекта, две коалиции, да променят коалиционното си споразумение, изваждайки от него партия Движение за права и свободи, респективно там банковата сметка е на ДПС, да я прехвърлят на друга. Тоест, в момента са в ход така наречените указания за коригиране на
някакви грешки или непълноти, които се предвиждат от изборния кодекс. Но тези указания са дадени 2 дена по-късно спрямо подадените заявления. Значи, ако има жалба, която може да се внесе 3-дневен срок, след това Върховният съд има 3-дневен срок да се произнесе. Стават общо 6? Точно така, изпускаме 11 септември. Тоест, ако някой иска да протака нарочно, би могло. Моя съвет, наистина загрижен, като наблюдател от дълги години, не взривявайте изборния процес в България. Ние можем да нямаме избори за Народно събрание. Ако влезем в схемата на тотална конфронтация и обжалвания, всичко до Върховен съд, особено в ситуация на решения с непостигнато мнозинство, защото обърнете внимание, ако Върховният съд вземе решение, то няма да е по същество. Той ще каже на ЦИК, връщаме преписката за произнасяне по същество с задължителни указания. Тогава ЦИК ще приеме валидно решение, те са длъжни да изпълнат решение на Върховния съд, но това ново валидно решение може да бъде обжалвано отново. Т.е. сагата не приключва в ситуация. Един омагиосен кръг до безкрай. Омагиосен кръг до безкрайност. И тук рискът е наистина сериозен. Има вероятност в българските избори за парламент да бъдат тотално взривени. И това не е шега. Ако влязат в тази схема партиите и ЦИК, няма къде да излезем, освен в един взрив, защото сроковете по кодекс изтичат. Какво трябва да се направи? Как би изглеждал този взрив в момент, само понеже сме на финала, как би изглеждал този взрив на изборите? Какво може да се случи? Ами, може да се случи да нямаме назначени районни избирателни комисии, които да назначат секционните избирателни комисии. Няма ли секционни избирателни комисии? Няма избори. Кой да произведе изборите? Можем да нямаме политически партии, парламентарно представени от 30 и кусор години, които да не могат да участват на изборите. Коя държава може да допусне това нещо? Впрочем, казах ви за БСП, второто решение с нощи на ЦИК, вярно за местните избори, но това показва разположението на силите при гласуване, е за отказ на регистрация на БСП за България с представител Зафиров. Тоест виждаме тази сага също почва да расте и там. Нека припомня, че... Благодаря ви. 2009... Финал, да. Да, 2009 година, 2013 година, тогава синя коалиция с председател Мартин Димитров за малко не можеше да се регистрира, защото платено състояние беше Пламен Юруков. Кога това беше? Коя година казвате, понеже ще говоря с Мартин Димитров след минути буквално? А не е лошо, да. Сагата е 2009 и 2013 година. На два поредни избора. Тогава Константин Пенчев, председател на Върховен административен съд, постанови ЦИК да регистрира синя коалиция, въпреки че актуалното състояние сочеше Пламен Юруков, 6 месеца след като той се беше оттеглил от председателството, а новия председател беше Мартин Димитров. Тогава Константин Пенчев направи едно публично изказване, публично смисъл, произнасяйки решението на съда в съдебната зала, не просто хартиено решение, но направи и устно, и каза, не може конституционните права на българските граждани, защото политическите партии представляват конституционни права, да бъдат нарушавани, преградени административно. Да. Не може. Не може една политическа партия да бъде спряна да участва. Господин това Манов, е фундамент на демокрация. Да, безспорно е така. Благодаря ви. Аз се извинявам за това, че бързаме във времето и сега, но да, опитваме се да обхванем всички теми и прекъсваме с изявления от кулуарите и предстоят тези политически разговори. Предполагам, че вече първия ни гост Станислав Балабанов от Има такъв народ ни очаква. Но господин Манов, от разговора, който проведохме с вас, освен извода, че се заплита още и още и още този сюжет, който освен политически е и юридически, което вече прави белята още по-голяма, а се замислих и за, споменавайки банковата сметка на Движението за права и свободи, че последните дни ние хубаво говорим за две фракции, за две регистрации, за две коалиции. А къде отива партийната каса? Къде отиват парите на партията? У коя фракция ще отидат? Кой държи тези средства? Нямам представа какви са, но между другото това е един също любопитен момент. Благодаря ви още.